Мале, защо сме с розови колички? Кой пръв да го шибам? Ето пич, ето пич! Още не е почнал и вече падна! О, колко съм гаден! О, да! Леле, топалката се опитва да ме топалне. Беги, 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 брат. Айде! Айде! Господин топалка си замина! О, това беше бързичко тука. Леко ги поизнасилихме. Алекс! Алекс! Пази се, брат! Натръшкахме ги. Ох, ама така нашия като взе... О, обърнах го! Обърнах го! Давай, давай, давай! Хо-хо! Не! Измъкна се, крадец! Няма! Няма, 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 няма! Помош! Помош! Ох! Не! Пускам сълза! От всеки... Не! Защо ме пусна на края? Оле, ужас! За малко... Щях да падна още преди да съм тръгнал. Ох, не! Давайте към крадеца. Айде топалката! Айде топалката! Изтупайте го! Защото трябва да пада. То път трябва да оцеля по-дълго. Стига съм мрял първи. Не, не първи, дема един от първите бях. Ох, не! Не! Ръчна! Ръчна! Кови бе! Клекс! Разкари се. А, така, найс. О, айс, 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 айс! Бути го, сгази го! Монстъре! Изчакай да се качи, изчакай да се качи! Разнищете го! А така, заклещете го! Айде! О-о, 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 о-о! Не, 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 не! Ох, това беше so close! Дай, монстъре! Давай! Давай, Димитри! Давай! О! Четирима на двама! Тук сега ще падне... Блъсканица. Ах, топалчице! Леле, мале, не успях. О-о, господин монстър. Пази се. Айде! Клекса замина! И господин Еди ще замине заедно с него. Айде! През кръка. Мале, един от отбора го беше полазила змия. Мале, така му се убило около кръка. Паднах да се смея. Не, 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 това е моята кола, това е моята розова кола. И сега Клекса Пауър ще си замине, защото много знае да се бави. Уху-ху-ху. Айде! Изнасяне! Аз как сказаме, монстъре, тъй, как сказаше ме? Се там. Ще разбира. А така, слизай! Бутай! Айсмени! Ох, тия се бутат! Топалката! Срещу Алекс Проц! Какъв двубой само! Кой ще победи, дами господа? Наша се хвърли! И този! Ужас! А, не, това беше епик! Това беше епик! А, не мога! Добре. Мърдай, чакай малко, смея се, бе. Не ми давай зор. Мърдай ми вика. Стой са. Майната ти мъса. Не! Как ме завъртя? Айде де, монстъре. Двама на един. Мале, ако не бием, ние сме най-големите ретарди. След си го размъжи, а така. Остави ми го. Опа. Съжалявам. Аз помагам на съборника си, знам. Ох, монстъре, извинявай. О май гъ. Пази се, качи се. Не! Не при мен! Монстъре! Опитвам се да ти помогна. Знаеш го! Давай! Бой! Живота ми, визи на ръб, дано не умра. Мале, моля ти се, моля ти се, моля ти се, моля ти се. А така. Газ, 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 газ.
Дайте пак тоя пич да го... Да ме мрази. Виждам, че ме мрази. Поне да ме намрази още толкова. Не, еди, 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 еди! Брат, на ръба съм. Нидей. Не бе, еди! Защо? Защо мен? Ох, добре. Какво правиш? What the fuck, mate? Оле боже! Не знам как оцелях, но... Справих се. А моя пич колко ма аз да го бутах само. Защо се шимате като сте от един отбор? Еди! Еди! Спри! Брат, припадам! Ох, благодаря ти, боже. Ох, помогна ми. Правих ритуал, за да не си ядосваш, но ами... Спокойно, аз не съм си ядосал. Ох, не мен! Не! Еди! Шит! Какво напред-назад? Забравих посоките. Уй, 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 мале! Оу, дем, Дениел. Добре, този рунд ще стане доста интересен. Алекс Проц, Алекс Проц, слезе! А тука па няма никой в тази кола. Дем, защо? Дай мен, дай мен, пазим те, пазим те. Ах, пазихме те, да знаеш. Умре. Еми, ще се опитам да ти помогна. А така, живей мен. Избутахме го, не, не. А така, дай му, дай му, дай му. Засилвам се и време да набиваме. Дангра! Слезе. Окей, окей, нека слиза. Нека слиза, ще го пресрещна и скачам заедно с него! Абе. Не, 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 еди, еди, еди. Не пипай, не пипай, не пипай, не пипай, не пипай! Не, еди! Много ми помогна! Мъса, мъса, помощ, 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 помощ! Не!